трябва да си харесаш. Тръгва. Служи го на билно да бъде. Лека, лека! Браво! Лека, лека! Е, понеже ще има кой да ми шикува. Един по един тичешком ще идвате... И в свободно си време ще идвате. Не, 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 вас. Как ще трябва да се скачате на високо? Що е? Да не вас. Аз не разбирам как ще скачате на високо. Може да има възход.